Две години не сме играли чат. Сега гледаш Пресли умира от муха на дейлито. Не, не, няма. Ов, човек. Две години. Оф. Айде да пробваме. Литерали не съм пипал играта от толкова много време. От толкова много време не съм пипал играта. Две години не съм сега. Меморито още е тук. Какво е? Хипер окор. Тия не шъртяха ли кръв, бе? Ето. Първа дупка в спомените. Толкова съм пребозил Binding of Isaac, че даже знам, че тук е супер секрет рума. На кърза Blinding. Честно казано, не очаквах да мога да играя играта, няма да ви лъжа. Направо съм изненадан. Направо съм изненадан, че мога да играя играта. Чакай малко. Тук е секрет рума. Аз имах още една стая на там. О, шит. То мислех, че спавам в файер. Стреснах се. Сакрафай стаята, какво правиш? Стоп. Двоен. Окей. Флайт етернал. Добре, фейт първи айтъм съм доволен. Опа. Супер, ще на тереви зарп, ще имам две батерии за рероли. Шария. The Chariot. Това е труден бос. Първи бос. То не можеш да го игра отгоре на лъжка. Аха, спомних си как се играе този бос. Какво ми даде обаче? Опа, давай го. Чукаме чат. Какво виждам? Човек, сложно е да ти обясни. Няма как да разбереш.
Няма как да разбереш. Звука на играта е доста силен, да го намаля. Окей. Аз си го усилих, защото по принцип обичам да играя на силен звук. И пак имам Curse of Darkness. Мангасарик. А това трябваше да съм на едно кръв. Той е след Devil Deal. Трябва да запомня, че след Devil Deal трябва да игра. Това... лава ми е... не. Ключ. Това не ми трябва в момента. Това няма никой. Гайс, аз съм actually bonkers на байндинга, вайсе. Направо не мога да повярвам. Амнезия, супер! Я да видим тук какво има. Има карта. Има и паяк. Как го събера кинтите? Мисля, че тук долу ми е тайната ста. Може и да не е долу. А, тайната ми става тук, окей, кажа. Нямам бомби, а на лъко. Играеш без Repentance, да, аз много не харесвам Repentance. Това Repentance литерали съква пишки. Това ще го взема. Защото искам да реролвам Devil Deal, така или иначе. Това е двойно! Добре. Това ми дава двоен шанс да ми даде бомба. А така, е това иска. Magic Mush? Айде, дай ми Magic Mush, де. А така, това иска. Бос? Къде е боса, бе? Стоп! Е, бах, дългото ниво! Айде, век, благодаря ти за съба, старши! Мачка и тази питка, век, да се знае, че сме живи. Ключ! Можеш да ми ядеш монстро, можеш да ми ядеш пин. Айде гас, яко кутарака, маа фака, благодаря ти за прайма, началник. Мачка и тази питка да се знае, че сме живи. Благодаря супер много за ресъва. Гоним бос ръш чат, реших. Отивам да правя бос ръша. Тос месец свършиха парите за тиер 2 събс. Няма важно, Котарак. Ти си един истински пимп. И това е неоспорим факт. Тир съп хап. Хо-хо, батерии, найс. Чакай момент.
ти я раздавам. What if? What if? Сега тук с батерията, какво ще играем? Тек не искам. Блар не искам. Ама аз трябваше да го пипна, за да не ми излиза повече. Точно така. О, Eden's Blessing! Помня имената на айтъмите! Guys! Guys, помня, литерали помня имената на айтъмите. Как е възможно това? Чувствам се толкова странно. Буквално се чувствам толкова странно. Undertaker, мачка и таз питка, шефе. Да се знае, че сме живи. Яша, батко. Яша. Бос ръша, дали мога да го хванем? Тейпорм. Давай, удо! Целия рейндж мола. Целия рейндж мола. Мале, мале. Леле, леле, бос ръша. Бос ръша ще бъде истинското нещо, чат. Това да направя бос ръша ще бъде истинското нещо, разбирате ли? Pay to play. Големата бомба. Уу, това за бос ръша ще е най-с да го имам. И Charge with Blood също. Я ми дай една Devil става пътя на 33% шанс. Тоя босс енкаунтер е отвратителен по принцип. Даде ми орбитала. Даде ми инкъбъс. И втория орбитал! Чат, ето е дясната ми ръка. Виждате ли дясната ми ръка? Нали беше спрял с Айсек? Да, днес става 2 години от последния път, когато играх. Дясната ми ръка. Давайте да видим дали още го можем. О! Най-уродливия на байндинга в Айсек. О, много агресивно влязах. Това как ме оцели, то не знае, холи. Това е шот, пушвам за босс ръша. Батерия, две батерия. Хиповиц. Батерия, тайна стая намерих. Карма. Тука. Тука. Къде е боса? Имам толкова много батерии тук. Супер тайна става това. Champions Belt взимам. О, ши, това не е реро машината. Опа, Mom's Purse. Бих взял Mom's Purse.
Защото вече имам full of 3. Твърде агресивни влоги. Е, това ми е супер таймата с това. Я да го видим това какво ще ми яде. Пари. А, така. Да отидем да вземем мам с пърс. Аз съм си изпуснал айтъм стаята долу. Изпуснал съм си айтъм стаята. Ниво съм ми горе. Тук имам много батерии. Което е хубаво. Дац рейзър не. Бъди бомб не. Уф, почвам много, много куч да игра чат. Ще взема кармата акшуали. Айде, дай ми нещо. Шеринг шоп, ако е добре. Важен. Къде ми е най-близката батерия? Тайната става. Тя е отворена на двете страни. Много предобрих на този етаж. Много предобрих. Afterbirth е много по-лесно от Repentance. Afterbirth е забавна, Repentance е просто тъп. Дай го това. Важи. Дай ми ключ. А така. Благодарско. Мале, много искам да направя boss rush. Много искам да направя boss rush, guys. Два ключа. Аре бе! Никой не печеля 50-50. Кейс, искам ли кейс? Не искам кейс. Покетс не искам. Аре, последно. Бомби ще взема. Шерерона. Ресток. И батерия. Батерия. Да дебил ми трябва. За бос ръша. Дева, шо не си взех батерия, дева? Добре. Бързо трябва да намерим боса.
беше Holy Mantle. Нямам демичови. Кес не взех ли? Може би трябваше да взема кес. Вау. Това е actually bunker. Ах, не ми дай да видим. Ще играя Negat Polaroid. Лошо не ги иде отзад. Ао, не помня босовете, гайс. То беше надолу по диагонал. Mask of Infamy. То бос поправеше други. Показваше се рандомли под земята и ни ебаваше майка. Естествено, че се показва рандомли под земята и ни ебава майка. Те даха синьо сърце. Малко ти гърди. Той е тегъв. Той нямаше ли Brimstone? То не умря. О. То също даваше сърце, си не умисля, че. Абе, аз съм ретард, забравих да си пусна картата, холи. Това щеше да спести толкова много хитове. А, не мога да оцеля. Dark One се казва, че това бос. Каприкорн? А, Вирго. Важи! Важи! Бос музиката, както винаги, 10-10. Чай, че почваме вече с... Чат, знаете, с този билд мога да направя едно единствено нещо. И то е... Трябва да направя хъш. Трябва да направя хъш, чат. Невъзможно е да не направяш. What? Къде си тия?
Той още е жив. Аз съм го шринкнал. Де, деба майка ти, дева. Добър вечер. Здрасти. Ой. Това беше от Undodgeable State. Binding of Isaac. Литерали има Undodgeable State. Така, 23-та минута. Ние направихме добър бос ръш, между другото. Като за не съм играл 2 години играта. Хелп тъп. Not great, not terrible, нали знаете? Уйте. Рип. Това може би имаше как да го изигра. Добре, тук имам батерия. Бластокиста! Защото няма нищо по-забавно от това босовете да бъдат болести. Крампус. Лъмпав кол работеше с ножа. Гимпи е шит. Може да ми остане стаята отворена. Затвори се. Окей, няма проблем. Реролваме бокс. Месо. Нема да играем месо. Първият рън ли ти е? Да, първият рън от две години насам. Литерали първият път, в който пипам Binding of Isaac. Не ме интересува супер тайната стая. Искам да хвана хъш. Церемония много добре. Слот беше този мини бос. The Magician! Имба! Е, това ни трябваше за хъш, чат. Един Magician ни трябваше за хъш. Имфетамини, ако е това е. Един Magician. Мале колко ще ме ята, ако умра от хъш. Но няма да се изненадам. Няма да бъда солти, ако умра от хъш. Обещавам. Вземи бомбите. Ей, сега не мога да доигра това, защото взех хелтъпа. Да себем в къка. Серия. Чай се, това е тайната, нямам супер тайна. Имам батерия в тайната. Ей, те съм ги забравил. Как точно се аутплейват. Става ми тясно, чат. Става ми тясно. Дай ми Magician-а. Magician-а е имба. Това не ми върши работа. Динго ли се казваше този бос? Глаукома. Хелп ъп, имам две батерии, имам време. Ей, това май не трябваше да го взем, Това май не трябваше да го взем. Трябва да отида с батерия на боса. Holy shop, това май не работеше с ножа. Супер. А, работи! Тоест инстинкта ми, че има синерджи, беше прав. Доволен съм.
Сега, аз няма да имам повече Devil стаи. Тук имам ли Shopkeeper? Защо не съм го убил този Shopkeeper? 2,5% съм си, 2,5%. Даже можех да го хорфна, ако не бях ретард. Чат, отиваме да правим хъш. Ако мога да убия сърцето на мама. It lives. Някак си не мога да ви опиша как, но ръцете ми доджват сами. Ръцете ми буквално доджват сами. Много ми е интересно ръцете ми дали ще доджват хъш. Много ми е интересно дали ръцете ми ще доджват хъш. Тук имам сърце, имам Magician. Bank card. Няма ключ. А, фенер. Actually insane. Айде ръце, вярвам във вас. Вярвам в това да помните как се доджва този бос, макар че като се замисля абсолютно не мога да си спомня какво прави бос. О май фикин гот, ръцете ми просто знаят. Ръцете ми просто знаят, чат. Холи, това е толкова странно чувство. Литерали ръцете ми просто знаят. Чай, насам какво имаше? А, това беше онова. Да, да, не искам да ходя там. Нула хита! Холи фик. На микрофона. Как? Ей, изгубих си холи мантала заради това, че ми каза, че съм мют на микрофона. Бах ти смутаняка. Бета как трол. Бета как трол. Експекта. Добре. О, това бяха те с камъните. Копеле. Honestly, в нито един момент не съм смятал, че след 2 години просто ще хвана Binding of Isaac и ще мога да играя играта. В смисъл, това е бонкърс.
Това е literally bonkers. Охо. Тегава стая. Тегава стая. Сега трябва да бие Исак. Нали? Точно така. Я да видим сам. Помня ли Исак? Тоест, аз обвисли не помня Исак. Тялото ми помня ли Исак? Явно не е. Трябваше горе се кача. Пак е добре. Беше винаги противоположния гъл, от който почва. Говоря за най-прекият път. Пътят през тайната стая. Му некрономи кони. Трансценденс. We are all just floating down there. Това ли му беше на Трансценденс? Flavor текста. Нещо за floating беше. Буквално ще го взема само за да видя flavor текста. We all float. Точно. Ого! Това беше агресивно. Ако вляза и има червен съндък и червения съндък ме прати в девил стаята, няма да имам заредено зарче. Това как му оцеля. И то не знае, споко. Second hand. То, Brimstone имаше ли? Май няма Бримстоун. А, лошо сложих бомбата. А, добре, бързаме. Знам, че нямам от какво да се оплаквам този рън, обаче демидж стата ми обективно е нисък. Обективно демидж статът ми е нисък. Извинявам се, че казах на Пресли, че не му се чува стрима. Изкарал съм си слушалките. Добре си, старш. Живееш 22 минути, защо му давахте 22 минути тайм-аут, бе? Абе, спред, абе, ей, Вики, няма така да го тайм-аутваш. Няма така да го тайм-аутваш при положение, че печалята си извини. Охо. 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 Yes, mother ли е направих? Bucket of Lard. Movement speed ми е 1.3. Мисля, че 2 беше капа на Movement Speed. Ей, Дарклана съм го забравил. Айде на уейфър! Един от любимите ни дефанзивни предмети в играта.
What? Имам Curse of the Maze? Не видях, че имам Curse of the Maze. Дай ми батерии. Това не са батерии, курва. Dry baby. Спогнина се. Oh no, it is the cage. Double cage, double trouble cage. Yay, boss. Тей! Кърса да мейс! И остава само Блу Бейби! Па! Дайте на дебелени Кимаро! Мачка, ето е! Ето! 20-ти месец! 28-ми! Монстр можеше да ти яде и пин можеше да ти яде, ама няма два дебелака, два дебелака. Сега тоя босс имаше нещо странно. Имаше едно цук-цук-цук-цук. Ай, пак е тук. Оу! Ръна не е готов, чат. Ръна не е готов. Ръна не е готов! Ръна не е готов, чат! The Void! Curse of the Maze, The Void! Нямам идея какво значи това, но със сигурност си спомням, че... аз съм репер. Естествено, че знам кой е Curse of the Maze, Void. Но не си спомням кой бос беше тука. Беше нещо чудовищно сложно. Делириум, точно така. Делириум се казваше. Хъщ телепорт. Не. Той беше много гаден бос. Можеше да бъде всеки бос, който съм убил този рън, което означава, че аз като съм правил бос ръш, литерали може да бъде всичко. I can see forever. То разместваше и стаите. Не само, че ме телепортираш, ами разместваш и взаимно заменимите стаи, точно така. Фанех. Бинки, много ясно. Взимаме тея сърца. Така. Да, спомних си Delirium. Holy fuck, как мога да забравя? Аз имам и Wafer. Това не го видях. Супер тайната стая рандом ли тук? Как се правеше сега тук? Майко, това го бях забравил.
И шопкипър. Само за мен ли Delirium е по-лесен от къщи? Аз със сигурност съм играл в живота си повече пъти хъш, отколкото Delirium. Така че Muscle Memory-то е stronger с хъш със сигурност. Нямаше ли хипер ново айтъм стаи във Войда? Оп-оп-оп-оп-оп. Нямаше ли хипер ново айтъм стаи във Войда? Това се опитвам да се сета. Има хипер много боса. А, босове има. Ете, босовете, аз в моя мозък ги възприем. Опа, пъп, стор са ропан. Защо това не беше реално. Сторки. А, това го изтървах. Винаги съм ги мразил тея кокалести химнаци. Да бе, къде са хипер новото бос тай? Нокап. Може би лайк нивото се дели на две части. Пълно възможно. А? Какво? Чакай малко. Да, верно, имаше ботълнек на цялото ниво от една конкретна стая. Интересно. Де. Изтървахме коня, коня! Това е лъкъп, actually. Тайминга. О, шит. Това ми изкара. Гъпи се. Пау! Станахме и гъпи, чат. Литерали станахме гъпи. Което не ни помага по никакъв начин с ножа, но... Да, това са, нали знаете, казва се бели кахари. Бели кахари да имаме нож. Да не мога да си ползваме гъпито заради това, че имаме нож. Бели кахари. Готов съм за хъш. О, мистер Фред. Тоя бос беше ходещ спойлер, защото ако имаш мапа и видиш... че бос румът ти се състои от две стаи, значи винаги е мистер Фред. Ходещ спойлер. Това шо не ми отваря пак стаята, бе. Заради кърса да мейс по някакъв начин, вероятно. Мамо. Бримстоун окото отива веднага. Те ги помня. Много долни неща са бримстоун очите. Ето го! Най-боския от боските босове.
А, то фърляше едни леко зеленикави проджектайли. И тези леко зеленикави проджектайли бяха бомби. Охо. Добре, това е пип, не е блоуп. Всичко е наред. За сега. Мале, аз имах крампуса, но му ебах мамата толкова бързо, че... Дори Бримстоуна не успя да си... да му види. Ух, стана много бързо, приятели. Много бързо, аз съм стар човек, за последно съм играл Binding of Isaac непосредствено след навършване на 29 годишна възраст. О, нема ли да умре? Формата е временна, класата е вечна! Минах теста, чат! Минах теста! След 3000 часа, дори 2 години пауза, не могат да спрат един истински титан на играта. Доволен съм. Сега, Binding of Isaac е игра, която аз много обичам. И едновременно с това презирам от дъното на душата си. След 2 години пак. Не. След 2 години не. Някога, ако ми се доиграе, просто ще играя. А ако някога ми се доиграе... просто ще играя. Но истината е, че не ми си играе Binding of Isaac. От едната друга отиде на другата. Не, виж, Binding of Isaac е специално нещо. Binding of Isaac е специално нещо. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му час.